Не съм казал, че се караме. Казах, че като всяко нормално семейство. Спориме си сега, караме си се. Той, примерно, видя в мое лице, че не съм някоя момиче, дето ще седи само за кафетата, защото той си мисли, че аз го работя по женски начин. Работя. Кой обича повече другия? Бихте ли простили изневяра? Добре, хареса ми, нека лицемерието започне сега. При това, защото се карахме, естествено. Така. Давай. Добре дошли на среща. Може ли ти да го представиш веднъж? Добре дошли на среща с Ния Косара и Неделчо. По-скучно това не мога да го кажа, но днеска на гости са ни, всъщност най-вероятно е общия план, на гости са ни Петър и Радина. За тях мога да кажа, че това са стратезите на един за друг. Хората, които ясно май си влязаха с такава мисъл. Не, въобще. Идеята беше да се забавляваме. Идеята беше да се забавлявате, нали? Ние се забавлявахме, ама по един друг начин. Излязахте ли морални победители? Излезнахме си победители за нас и ние сме си доволни от представянето, но не мога да кажа, че не сме влезнали с някаква стратегия или с някакво, защото той не игра, не се сърди човече, дори с детето, без да има желание да победи. Така че абсолютно... Не, детето е на 3 години. И пак не пуска дори на детето фандък, така че на ти от един за друг. Сбъркахме формата, явно трябваше в година да отидем там състезателния елемент. Не сте го сбъркали, защото освен стратези, вие сте и семейство и то от доста години и един много готин пример за хора, които се справят както с дете, така и с много пътувания, така че аз, понеже любовен подкаст, а не стратегически, съм длъжна да вметна и тази тема, защото те са тук. Любовен е подкаст, да. Ние сме в търсене на любовта, затова каним специалисти, които да ни обясняват как се справят. Кога сте двойка? Ние двамата. Не сме двойка. Не, ние сме в търсене на любовта, да. Защото искате съвети пък. Странно. То не само за нас. Естествено и за зрителите. Той вече остарял и по-трудно му се случват нещата, предполагам. 2-3 бели коса ма виждам, не повече. Защото беше на боя. Защото си матирах косата, да. Между другото, аз съм след месец ставам на 41. Петър, ти по-голям ли си от мене? Да, не си ли личи? Не си по-голям, бе. Стой, нека да го блофираме. Не си личи. 38 съм. Видя ли? Аз съм ти батко. Да, батко. Да. Беше ли на 38 в един за друг? Не си пораснал нито една година от тогава. Просто забравям на колко години съм и си казвам. Всеки път казвам. Бях на 37 и цяла година обяснявам, че съм на 38. Да, вярно, че имаше нещо такова. Ти като кажеш една година, те буквално изляха преди 4 месеца от предаването. Реално, да. Да. Така че не е минало чак толкова много време от края на предаването. Но рожденият ти ден мина и ти стана на 38. За нас, зрителите, знаете, тези неща минават и отминават и имам чувството, че съм ви гледала преди. Отклоняваме се за момент, за да споменем на зрителите за нашите партньори Макарон БГ, които ние са идеалната възможност да подариш нещо романтично на твоята половинка. Мислих, че ще кажеш екстремни неща и так му ще да те поправям, че всъщност ние сме в най-романтичният подкаст, за това е хубаво хората да си избират романтичните им преживявания, като вечери и така нататък. И всякакви, не знам, ти си имал доста дълга връзка. Как се разнообразявахте? Виж, примерно аз, както не те познавам бих ти подарил нещо екстремно, защото аз явно само от това разбирам, но ти имаш идеалната възможност да си замениш подаръка ваучер в рамките на 6 месеца с каквото поискаш от всички други оферти на Макарон БГ. И последно, но не по значение, ако ползвате Макарон БГ задължително през нашия промокод. Насреща 10. За 10% намаление. Така, продължаваме. Давайте да почнем по същество. Петре, можеш ли да ни кажеш коя е Радина? Радина е жената на моя живот, майката на детето ми и жената, която ми къса нервите всеки ден. Всеки ден? Все още? Всеки ден, да. И аз нейните, да. Това си ми е в плана за деня. Да му скъсам нервите, да сготвя, да изпера, да скъсам нервите пак. Идеално. Това ми звучи много готино. Добре, как се справяте още до ден днешен с това късане на нервите? Не си късаме нервите чак толкова, от време на време, но сме в рамките на нормалното, ние не сме някаква перфектна двойка.
Не, караме която... се много в интерес на истината, но се караме се за такива някакви незначителни неща, за битовизми. Рядко се караме за нещо голямо, даже да не кажа хич. Нямаме такива сериозни проблеми, които се класифицират в двойките, нямаме никакви. От вратата за краката, виж, директно за скандалите започнаха да говорят. Това по принцип е той сам ми подаде Ако искаш да направим да Не, то със сигурност има въпроси, ще влеземе доста по-подробно в тази тема с скандалите. Така, да, не се притеснявайте, но сега тя трябва да представи Петър и съответно после да ни кажете колко години сте заедно и да ви върнем малко на първото ви запознанство. Петър е радостта на живота ми. Най-хубавите моменти, които съм изпитала в моя живот, всичките са свързани по някакъв начин с него. На всичкото отгоре изключително можеш човек, дразнещо можеш да прави абсолютно всичко. И е от тия хора, на които винаги всичко им се получава. Има хора като мене, дето трябва да се борят с живота. Има хора като него, дето просто му се получава всичко така от ръки. И това малко ме дразни като цяло, но тъй като намазвам покрай него, всичко е окей. Добре. Защо те дразни, Ради? Ами защото ти го натрива ли ти го в... Натрива. Арогантен ли е Петър? Арогантен е и така, има си една, бих казала, полезна доза самочувствие в него. И може би това подразни всъщност доста от нашите съквартиранти в вилата на любовта, но той наистина е много можещ и има защо да има самочувствие. То в България, нали знаеш, че хората не харесват хората с самочувствие. И като цяло не харесват хората, които са различни и така налагащи се, примерно. Не казвам да се налагаш чисто ментално на някой или така нататък. Говорим да си изявен характер. Да, обаче пък аз смятам за много глупаво да нямаш самочувствие, ако си добър наистина в нещо. Защото ето, примерно, Неделчо ще го дам за пример, в неговото предаване той беше уникално добър в пъзелите. Може би ето колко сезона минаха вече, няма по-добър от теб в пъзелите. Благодаря. И защо да нямаш ти самочувствие? Ти също играта си с доста голяма доза самочувствие. Ами да, ама и аз съм арогантен по принцип и хората много често ми се дразнат. Така че да ме не познат това чувство. Въпреки това Петър е и забавен, обаче явно в началото ги спечелва хората с неговото забавно чувство за хумор, ама май не издържал много и почват да ти се дразнат. Не всички. Не всички. То май е проблема по-скоро, че ако се намразите или не, намразите силна дума, ако си влезете в конкуренция само с една двойка е достатъчно да обърнете и други хора срещу вас. И с всички хора в живота си или се харесваш. Той живота за това е интересен, защото има различни хора, различни характери, различни цели. Хората имат различни цели, различна ценностна система. И ако се харесваш на всички или се опитваш да се харесваш на всички, за мен това е много по-лошо от това да бъдеш такъв какъвто си и да се изразяваш така, както смяташ, че е добре за теб. За мен да, и ако също. се стараеш да се харесваш на всички, пак не те харесват особено. Ние като цяло не сме от хората, които се опитват да се харесват на всички. И това също понякога е проблем. Защото понякога, ако си премълчиш нещо с идеята от срещния човек да те хареса, ще бъде за твое добро. Обаче, когато нямаш много цетка на устата и обичаш емоционално да се изразяваш, рядко другите хора ти го оценяват това нещо. А някой път може дори да е в техен плюс да го чуят. Да чуят истината. Да. Аз, примерно, уважавам много повече хора, които се заявяват като характери и бих уважавал много повече хора, с които бих се скарал и бих си казал някакви неща и той да има доблестта или тя да има доблестта да каже нещата такива, каквито са, отколкото хора, които ти се правят на приятели и всъщност последствие ти разбираш, че те не са ти били приятели. Да, а какво мислите по въпроса да си казвате мнението и истината на човек, който не иска да я чуе, примерно? Абсолютно не мисля, че трябва човек да си казва мнението за всяко нещо и задължително ако някой няма интерес от твоето мнение, няма нужда да си го хвърляш там и да си го казваш на всяка манджа меродия, нали? И да задължително да си изплюваш всичко, което мислиш. Мисля, че е абсолютно ненужно. Граничи малко и с лошо възпитание, примерно. Това нещо не мисля, че трябва да се налагаш или да казваш каквото и да било. Но по някакъв начин го поиска другия човек или го провокира по някакъв начин, винаги ще си го дадем нашето мнение. Естествено. Вие сте точно такива хора, абсолютно прями и както каза той, с характери.
То мъдростта, само да довърша това, то мъдростта в това да си даваш мнението без да ти го искат, означава, че си губиш думите, а когато е обратното, както ти каза, ако иска някой подкрепа от тебе, а ти не му я дадеш, тогава губиш човека. Точно така. Да. Това във Фейсбук статус ли беше? Не, това е на Конфуций. Аз ги чета директно от Такива хора за тебе изводите. ги пишат и после... Ще ти дам, не знам какво, ако ми намериш някаква мъдрост, която и да съм написал като цяло. Както и да е. Давайте сега по същество, че ние ще вземе да заспи. Как изобщо вие се запознахте? О, бебе, давай, ти си. Ти ги разказваш Не, най-добре. по-добре ти да ги разкажеш. Ето ние живна веднага. Значи ние живееме, по принцип, сме живели цял живот през няколко блока в центъра на Вселената. Люлин. Най-невероятният квартал. Значи тук трима от Люлин. Много тежко. И така и сме живели много близко един до друг, обаче понеже той е с 5 години по-възрастен от мен и някакси сме се разминавали в компаниите и не сме се запознавали. И идва един момент, в който аз излизам на пазара за него. Ставам на 20. И започваме да се засичаме по заведенията. И той много започва да ме харесва. Обаче аз не го виждам, не го забелязвам. И всеки път, когато ме засичал, съм била в някаква компания. Ти имаше 7 диоптера, само за да кажа какво да ме виждаш. Чакай, ти виждаш ли го като беше по-малка? Не съм го виждала. Значи двамата не сте се забелязали. Аз ми нямах време много да обикалям. Тя беше обикалял. И да засичаме той по заведенията, много ме бил харесал и в един ден ме засича с негов приятел, който пък ме познава и му казва във Фейсбука ми. Той ми изпрати едно съобщение във Фейсбук и аз още като му видях профилната снимка, толкова много го харесах. Беше млад и красив, наистина много хубав беше. И така и веднага се захванахме, започнахме да си чатиме, да си пишем. И той директно ми поиска телефона. Значи разменихме си поне 4-5 съобщения и той ми поиска телефона. Да, много нахален. Чухме се и на следващия ден още сутринта излезнахме на среща, която продължи 4 часа. Не можехме да спрем да си говорим. И... Така 13 години. Така 13 години. Как така 13 години? Трябва още тук е детайлно. На втория месец ние заживяхме заедно и не сме се разделили вече от 13 години. Виж какво нещо. Звучи ми супер. Нали? Да. Иначе той, знаете ли, той прави нещо много странно. Той визуализира неща, които много иска. Той не делчо визуализира. Аз съм сигурен, той прочита толкова книги за позитивното мислене. Не, тези не ги обичам. Аз чета романи. Да. Той визуализира. И кажи какво си визуализирал. Абе, моля ти се, няма тук да... Айде, кажи. Да. Кажи си. Гала Не, визуализирах си, че си срещам човека. Аз преди да знам, че е тя, си визуализирах просто, че ще срещна един ден една жена, с която ще обикалям света, защото това ми е било винаги мечта. И после като си ме видял? И си викам. Добре да ти кажи си го цялото. После като те видях, просто си го представих, нали, че ще е така и без да ме познава. Без да ме познава, започва да си представя, че пътува с мене. Да. Много странно. Съдба. Помогна ли това, че тя е още 20 годишна и да си кажеш, тя дори да не е така, лесно ще стане. Ако аз поискам. Каква да стане? Пътуваща. Пътуваща. То на кой не му харесва да пътува? Има и до ушари. Има доста такива хора. Зависи. Да. По принцип ние пътуваме по един малко по-особен начин, защото ние пътуваме малко шановаче, бих го казала, с възможно най-ефтините самолетни билети, никога не се изхвърляме с някакви супер скъпарски хотели. Никога не спим на мизерията. Но не спим на палатка или в хостели, но не спим на някакви супер луксозни места и хотели. Пътуваме с по една раница на гърба обикновено. Която сме наели или... Ние общо взето излизаме 5-6 часа сутринта, за да хванем изгрева някъде. Прибираме се в 11 вечерта, винаги сме по скутери, мръсни, носим си да си сменяме дрехи по някакви локации и се преобличаме. Аз се размечтах направо. Това много ми харесва. Много е мое. И така решихте да го направите. Това е на влог, нали? На влога съвсем си дойде естествено, но той не мога да каже, че това е че беше. Сега те първа почва да става такъв влог, който е да дава полезна информация, а по-скоро беше, вижте, като отидете еди къде си, къде може да се снимате, някакви трикчета за снимане, някакви идеи,
за локации, на които хората, които обичат да пътуват, да си правят снимки. Ще изядете хляба на Тоджаров. Но Тоджаров, това, което прави той е доста той вкарва по-различно. доста повече информация дава от нас. Момчето е той. интелигентно, за разлика от нас. Факт. Чувство за хумор по принцип е признак за неинтелигентност. Знам аз. Да, исках само да се върна на първата реплика. Я го издай какво е казал. 100% е било нещо мазно. За кое? Помниш ли? Първото нещо, което си написал във Фейсбук. Не, аз не съм мазен. Не беше нещо мазно. Обаче, аз ти връщам чакай да ти кажа как си изпроси първата целувка. Колко си гаден. Да. Ето тук искам да разбера. Не, това беше супер жалка история. Направо не мога повярвам, че вързах. Не мога повярвам, че вързах на това нещо. Значи среща минала уникално. 4 часа сме приказвали всичко от цветя и рози. И вече тръгвам да слизам от колата. Тя тръгва да слиза от колата без нищо. И той добре, ти сега така ли ще си тръгнеш? И аз го питам, какво предлагаш? И той вика, добре, утре, ако метеорит удари земята, ти няма да разбереш как аз съм се целувал. Не, гати клишето. Да, страшно клише. Добре, я кажи сега, колко помага и визията да вържиш? Много. Тя беше бързо аз. Много помага визията да вържиш, защото с тази реплика нямам друго обяснение. 99% кринч. Правилният човек направо. Това е абсолютен показател, че те е харесал страшно. Аз имам една теория, че мъжете са много по-арогантни с жени, които въобще не ги интересува, докато тези, които наистина им грабнат по някакъв начин вниманието и ги докоснат, стават срамежливи, по-пасивни, по-нерешителни. Съжалявам. Не знам какво искаш да кажеш, той си е бил доста смел. Той си е бил доста смел на тази среща. Да, ама по-срамно това. В смисъл... Пасивен мъж. Да. Значи целувката ви е била на първата среща. Да. Т.е. значи горе-долу на първата среща вие сте потеглили вакс във вашата връзка. Да, много бързо ни се развиха нещата. И между другото, според мен, наистина... Хубавите неща се случват бързо. Хубавите неща наистина стават бързо. Да. Без да ги натягаш много, без да ги буташ много, без да ги мъчиш много. След това как се случиха нещата? Съвсем естествено започнаха да излизате. Всичко е много тривиално при нас. В смисъл няма някакви... Веднага почнахме да живеем заедно, още на първия месец. На третия месец започнахме да пътуваме заедно. Той ми направи бизнес, в който аз работих и развивах 10 години. Общо взето на 5-та година ми предложи да се оженим, на 10-та си родихме дете и общо взето така. И сега хората вече превключат подкастовете. Няма да превключвате, стойте тук, сега ще разкажа. Ние ще кълвем, каквото можем. Значи детето ви е на 3. Да. Много късно сте решили да предприемете. Много ни се живееше. Само да ти кажа, много хубаво ни беше, много живяхме. За да имаш един пълноценен живот и да осигуриш пълноценен живот и на детето си, според мен първо човек, както пише и в Библията, човек трябва да обича себе си, за да го обичат и другите. Ние бяхме на такъв етап от живота си, в който обичахме себе си, обичахме да пътуваме. Искахме да извлечем максимума от това, защото може да извлечеш максимума посредством дискотеки. Това не е било всеки има различни хобита и желания. Извлекахме всичко, от което имахме нужда и след това дойде естествено време за детето, което дете беше, точно на този момент беше идеалния за нас, защото ние не съжаляваме, не сме си пропиляли младостта. Не сме изгубили нищо. Не се чувстваме, че сме пропуснали нещо в живота. Напротив, грабим с пълни шепи и каквото можем взимаме и до ден днешен. Мислихме си, че ще е голяма пречка, Никол, за нашите хобита и пътувания. Оказа се, че изобщо не е. И просто стига да имаш малко по-железни нерви, събира се малко повече багаж за носене, но пътуването с дете също е много готино нещо. Лошото е, не. Лошото е това, което забелязвам аз, е, че при по-интелигентните хора, което де-факто все едно говорят за нас. Все едно. Да. Те преценяват и решават да имат дете на един по-късен етап, решават да имат по-малко деца, за да могат да им осигурят по-добър живот. И така, може би... Да, това е голям проблем. Проблем е, в днешно време е голям проблем. Определено е проблем. Не само за това. Аз винаги съм смятала, макар и малка, че едно дете не е пречка. Даже, може би има смисъл. Дори нямам. Добре. Нямам.
Да, има доста плюсове, ако една жена се реши на по-млади години, Абсолютно както и един баща. Няма влизаме толкова подробно в момента в тази тема. Аз щях да ви питам, филма Идиокрация, гледали ли сте го? Ти всеки път на твоите подкастове задаваш все по-странни въпроси. Защо? Да кажем, че не съм го гледал. Ами не, защото е точно за тази тема. Не сте го гледали? Не. Да, ми замразяват без да искат много средностатистически човек по интелигентност, без да искат го замразяват и го отмразяват 300 години по-късно, когато заради това, че интелигентните хора раждат късно, оттам изникват много проблеми. Не могат да раждат, минават на всякакви други варианти. Може даже и мъжа да умре до тогава. И такива примери бяха дали. А пък идиотите, дето не правят нищо, зато се казва идиокрация. Ражда на съседката, на другата съседка, по 10 деца и 300 години по-късно наблюдаваме толкова ниско интелигентни хора, че този на пръв поглед даже малумен човек става най-умният човек на света. Може би някъде по средата е най-добрият вариант и някакъв баланс да се гони. Златната среда. Те обикновено природно интелигентните хора са доста аналитични и преценяват както позитивите, така и негативите. В случая, когато един човек има капацитет да погледне така по-обширно над нещата, вижда много проблеми от всякакъв род и малко по-трудно се взима това решение. Въпросът е дали пророчески филма, дали отиваме на там или можем да го спрем. Абсолютно възможно е да отиваме на там. За мен е пророчески също, да. Според мен няма да отидем на там. Природата не търпи вакуум, така че нещата се сменят непрекъснато, така че не се знае какво поколение ще дойде и как но природата интересува ли си от това да си интелигентен или просто да се възпроизвеждаш? Природата, да, съгласен съм, но човечеството няма нищо общо с природата. Такъв, че няма отношение към това нещо. По-скоро би трябвало да се намери златна среда или да почнат да раждат по-скоро. Аз не мога да говоря много, защото и аз нямам дете. Да. Ти си от нашата партия малко. Да, нека да не съм искал, при мен е друг случай, но говорим за вас. Ние говорим, но пак то може би за повечето хора и нашия момент да имаме дете не е чак толкова късен, защото аз бях на 30 години, когато родих малката. Не, имайки предвид той на 35. Гордо, мисля, че сме в златната среда. Сега има все повече примери, в които 40-50 годишни жени раждат деца, даже и над 50. Да кажем, 30 години е може би оптималната възраст за жените. Защото все пак трябва да имаш едни 10 години, в които да можеш евентуално, ако ти се налага някакво лечение или инвитро, да имаш време да го направиш това нещо. Защото между другото за възраст, нали? Репродуктивните проблеми са все по-често срещани в интерес на истината. Ние се оказва така, че около нас вече имаме толкова много приятелски двойки, които просто дали при единия, дали при другия, дали при двамата има някакъв проблем, изисква се някакво лечение и той заради това го казва това нещо, просто защото го имаме пример от първа ръка, че може би около 30 всички трябва да се насочат и да погледнат към това, за да, ако се случи така, не дай си Боже да имат някакъв проблем, да имат време да го отстранят. Все по-често имат проблеми жените, защото сме все по-свободни, докато секса малко ти влияе. Ако правиш повече секс, може да нямаш толкова добри репродуктивни възможности, особено ако е... Малко гнусничка тема мога да влезна по принцип. Сексуално ли е предаване? Сексуално имаме сексуално. От всичко има. Аз замислех, че аз съм като вас, ама все пак съм на 40. Моята среда вече пак виждам този проблем. Ма като бяхме на по 25 го нямаше. Там който с когото се хвани и решат да се женят, много бързо остават нещата. Съответно, значи може би и 30 години е много. Може би трябва жената да е на 26-27. Това е най-доброто, според мен. Не знам кое е най-оптималният вариант. Колко години си?
На 22. От 25 до 29 е най-големия разцвет на жената, да. Чисто научно. Което до преди 20-30 години беше пак възраст в горната граница. Да, точно така. 27-28 бяха обаче аз възрастни мисля, че родители. освен, че жената е в най-добро състояние тогава да ражда, и психически е най-вече озряла и готова да отгледа дете, защото не е само номера да го направиш това дете. Чисто ментално, може би, както ти каза, е озряла и го иска вече чисто биологически. И биологически, биологията вече... Има и друго. Ако е около 18 години, е много по-възможно детето да развие някакъв синдром на Даун и така нататък. Да, има такива статистики. Защото не е напълно развита хормонално. Да. Така че и в двете крайности не е много добре. Абсолютно. Добре, мислите ли за второ дете? Да. Добре, следващия въпрос. Чакай малко да ги... Аз наистина държа сега да си минем на миналото и малко повече да... Аз питам, който ми хрумни, който ние се води по сценария. Давай. Води се по сценария, защото... не съм изобщо. Тя не иска да пропусне нещо. Не искам да пропусна нищо, много женско, аз почвам да се чувствам. Стига, да. Аудиторията е масово жени. Не е чак толкова женско. Това е доста по-розово. Много е розово. Да. Добре, на мен ми е интересно за вашето заживяване заедно и то ли се получи толкова добре, естествено? Скука пълна. Стига де! Нямаше драма, просто тя си дойде вкъщи. В смисъл, тя не си дойде вкъщи, тя си спеше всяка вечер вкъщи и просто трябваше да се багажа. Да, и той просто каза, няма ли си събереш вече някакъв багаж да си донесеш тук, писна ми само да те карам до вас, което е през 2 блока. Пак напомням. Вече спомените са ми черно-бели от тогава. Питате ни за някакви неща, които... Не, аз че за битовизма иска да ви питам как се случиха там нещата, защото вие споменахте, че за битовизми се карате и това е масово при двойките. Да. Караме се сега, защото като имаш едно задължение вкъщи, той да изхвърляш букука и ти забравиш да го изхвърлиш този букук. Как да не се скараш? Така ли беше още в самото начало? В смисъл, цялата покъщина е... Ние затова в предаването не се карахме, защото там нямахме никакви... Там нямаше нищо. Ние помежду си... Ти да хвърляш букуката. Една дума сме си казали. Значи искам да ви кажа, вкъщи почти цялата работа я поемам аз. Както повечето български къщи, за съжаление. И примерно той в предаването адски много готвеше. Вкъщи една салата не ще е хванал да нареже и му викам, ще сложа вкъщи 4 камери, така да ги насоча от всякъде. Дано започнеш да готвиш от време на време. Ще стримваш, в реално време стримваш. Ще стримвам, какво да правя. Не, в къщата се побъркваш, нямаш какво да правиш и изведнъж почваш да правиш. То бяха козунаци и пици, не знам си какво, всякакви работи. Вкъщи салата няма. Иначе и двамата сте такива, не знам дали сте всъщност какви зодии сте, но сте такива бурни огнени характери явно. Козирог и възник. Зодиака. Това е всеки път. Аз трябва да си проверя там. Везни, братле. Да. Какво е въздух и земя? Майч, не съм сигурен. Обаче от самото начало ще почне... Козирог и везни. Айде сега, дай да видим. Въздух и вода. Няма какво да обсъждам там. Наталната карта. Чакай малко сега. Друго исках да кажа. Те казват, че от самото начало постоянно се карат. Това между другото също... Не, ти сега да скриваш. Не го участваме в една манипулация. Не, нищо не такова. Значи не съм казал, че се караме. Казах, че като всяко нормално семейство... Спориме си сега, караме си се. Както вие като вашата връзка стане по-зряла и вече делите повече неща и вие си вършите. Тихичко ли се карате или си викате? Не, викаме си. Хубаво, така италианско, с изнесени гласове сме и двамата. Да, обаче много бързо не минава. Да. То това е бързо, избухваш, бързо ти минава. Ама ние нямаме такива сериозни скандали. Смисъл, не сме се карали, не сме се разделяли. А кой е по-отстъпчив? Аз. За блиц интервю. За блица. Как за блица? Нищо сега директно я намесвам тази тема. Съгласна съм, бе, ти си по-отстъпчива. Тя в предаването ужасно много се гордееше с тебе. Нон-стоп те хваляше, нон-стоп супер подкрепяш човек, да. Още не ни вярваше, че когато играят, понеже имам дислексия и съм страшно разсеян и въобще не мога помня и две неща. И съм много зле.
И тя, която игра да имаше, тя си мислеше, че аз няма да се справя, аз пък се справя. Не, мислих си, че е по-зле с паметта, отколкото всъщност се оказа, че е. И между другото си мислих, че по-малко неща забелязва в мен, а то се оказа, че той доста добре си забелязва нещата, което пък значи, че той ме дразни умишлено. Защото той иначе знае какво ще ме подразни и въпреки това го прави. Съгласен съм, бе. И това чак след 13 години. Той няма такава връзка, в която който и човек да срещне тя или това е хубаво да, между другото, наистина. Трябва да се знае, че приемам няма съвети. перфектни отношения. Няма, да. Или ако са перфектни, нещо куца, нещо не е както трябва в тия отношения. Защото... Може би са привидно перфектни за останалите. Именно. Какво се случва при тях, само те знаят. Аз точно това исках да кажа, дето не за зодиите, а за това избухване. Тоест, това показва, че всъщност вие сте били по-истински още от самото начало и до ден днешен го правите. Аз подкрепям връзки, които се карат. Обратното на това, дето говорят всички. Според мен, така даже имаш по-малко проблеми в двойката, защото вие при всяко скарване си намаляте си напрежението, което има в вас и си казвате кое не ви е окей и следващ път по принцип рядко се караме за едно нещо, освен за според мен, сполука. като цяло в отношенията между хората, независимо между приятелството или връзката на мъж и жена или мъж с мъж, това малко федерация означава. Малко, да. Според мен човек трябва да е естествен и дори да не е чак толкова добър или перфектен, трябва да бъде себе си. Не трябва да се опитваш да се харесваш на никой, не трябва да опитваш. Може би няма да те харесат много хора, но пък ще те харесат истински малко. Да, и в крайна сметка един човек колко дълго време може да прикрива и негативните си качества, особено в началото на... Като наблюдавам връзките, които фалшивеят след една година. Аз говоря за приятелството, защото някои хора, нали, си мислиш, че са едни, пък се оказва, че са други. Или мислиш, че са ти приятели, пък разбираш отстрани, че се говорят друго зад гърба ти. Това е когато попаднете в ситуация. Е много сложно и много елементарни отношения, зависи. Най-излиза наяве вълка нарава на човека, когато влезете в определена ситуация, в която той трябва задължително да вземе дадено решение. И тогава вече най-ясно може да ти стане, ако ти е приятел. Ако ти е обаче човека до тебе, според мен ситуациите са постоянно и непрекъснато. По принцип трудностите изпитват отношенията, независимо дали са приятелски или връзка. След трудностите много неща се разбират и разбираш дали можеш да разчиташ на този човек, дали можеш да се облегнеш на него. Да. Вие имали ли сте някакви трудности в началото на връзката ви? Имахме много сериозни трудности, точно когато заживяхме заедно и направихме този бизнес, за който говорим. То беше соларно студио с солариуми вътре, затен студио. И имахме много сериозни финансови трудности, защото той наби в моята мечта и желание всичките си пари. И де факто какво да ядем, всичките нямаше какво да ядем. Хора, беше много зле положението. Много яко, това няма да го направиш за всеки човек. Да, но това пък нали, на мен ми доказа, че аз мога наистина да разчитам на него за всичко. То като си срещнеш човека, нали, то това ти не го правиш за да се харесаш на някой. Просто като си срещнеш човека и си знаеш, че това е това. Да, доста трудничко ни беше. Изкарахме една зима на преоценена кайма и фили. На принцеси го карахме. Много интересно мъж да инвестира в мечтата на жена и то, когато няма много или... Това по принцип го правят много мъже в България. Значи това го хора, правят. Които нямат самочувствие и се опитват да купат любовта на... Ма това са тези, които имат по много, а когато ти инвестираш изобщо всичко в... Съвсем различно е. Това винаги ми е било най-ценното. Значи няма значение един мъж дали има 5000 лева или има 5 лева. То с 5000 лева мога да не даде и 5 лева за теб. Важното е, че то с 5 да даде 5 си всичките за теб. И това не е, нали, въпроса за парите, тук въпроса за жеста. Въпросът е по принцип какво дава един човек, какво е готов да даде един човек за тебе и за твоите мечти. За мен това е доказателство, не е наистина въпрос на пари, а е доказателство, че ти си я уважавал страшно много и си имал доверие на нейната преценка. Предполагаме, вярвал, точно и в бизнеса, който и в бизнеса, да кажем, че и в нея. За да направиш един бизнес, защото много хора правят бизнес, трябва да си малко и глупав.
Нали? Ако си Мисля, прекалено безотговорен интелигентен, трябва да се хвърлиш, да не ти е жал да кажем, че в този винаги момент има сме били риск. малко млади и глупави. Мгм. Но пък то пък взе, че... Не ни е било страх, че ще ги загубиме. Не ни е било парите, страх, че ще примерно. направим нещо, което да нямаме пари за Примерно ядене. сега, и ако че тръгнем няма да правим тръгне. нещо, много повече ще го мислим, защото знаем, примерно, тия пари, какво... Това идва и с детенцето, точно и предполагам, с да. детето, да. Ще допуснеш, че може би няма да тръгне. Докато ние не допускахме такова нещо. Да. Да. Вярвахме. Така че Блажени минали са сме. невежите. Точно, Да. точно. Да. Хубаво Минали го сме каза. през 2200 определено. После пък са дошли много моменти, пък, в които сме били... Нека все пак, Супер. понеже малко прекъснахме, да обсъдим каква точно е била трудност в този период с този бизнес. Горе-долу, Чисто това финансова. беше чисто Да. финансова беше трудността. Наистина ни беше много трудно. Защото то беше и в едни месеци, декември, януари, февруари, март, до март месец, до края на Да, март, 4 по-слаби. месеца имахме, които ни бяха много тежки, защото нов бизнес, той колко да работи в началото. Другото, което е бизнес за тен, зимата, няма много желащи, които да ходят да си правят изкуствен тен, каквото и да си говориме. И другото, което е, основният му бизнес още тогава беше строителство и строителна фирма. Както знаете, строителството не е в разцвет през зимните месеци също. Да. И просто много ни беше трудно да се справиме, но пък същевременно и двамата сме много горди и абсолютно немислимо беше да поискаме пари от някой. И си ги изгладувахме, ама и си ги това минало изгладувахме, вече за мен. но пък си е било за нас и се чувстваме по-добре. Това без пари, че тогава ви е спотило, предполагам. Много. Така го казвате, спотило ви е по-скоро, отколкото да ви Еми, то Е раздели. имало нервни всъщност, моменти и такива неща. Може би хората, които изпитват финансови затруднения, се концентрират и се фиксират върху елементарни неща, как ще си платят сметката, какво ще ядат и някакви такива чисто елементарни неща. Мгм. Когато вече започнеш да изкарваш, да имаш малко по-голям стандарт на живот и вече тогава вече мислиш за съществените неща. И Да. тогава може вече да се... Но пък, както казахме, в трудностите разбираш дали можеш да се облегнеш на един човек. И ето той примерно видя в мое лице, че не съм някоя момиче, дето ще седи само за кафетата, екскурзиите, почивките То тогава нямаше. и така нататък. Нямаше, защото нямаше излишъци. Ама не, става, Нямаше бюджет за такива неща. А пък аз пък видях, че има човек, който ще си даде всичко, за да съм аз доволна, аз щастлива. Да, много голям жест е направил. Много, наистина. Да. И това за човек, който познаваш от колко беше? 3-4 месеца. 3-4. Ние някакси си тръгнахме, все едно сме си се познавали. Да. Някакси все едно, Много се едно... първата седмица бяхме все едно, винаги сме се познавали. Това е много ми е интересно това, защото той Вярвате ли реално в сродните отрича души? ред пил, а той е по-скоро блу пил. Откъде да знам? В И двете неговите капчета ще действия. И две капчета може да е. Аз по-скоро ще я питам, вярвате ли в сродните души? Точно. Или... Ами, честно да ти кажа, изхождайки от нашата история, да. Защото наистина прекалено лесно станаха нещата, бе, човек. Наистина Да. прекалено лесно и ние наистина, между другото, в един за друг бяхме единствената или една от много малко двойките, които не сме имали никаква раздяла, ама за 2 дни нямаме раздяла за 13 години. А ние Имахме, отпаднаха докато 3 беше- въпроса Да. от къща. Докато беше в... Докато бях в Шейново. Там за отидах 3 дни. понеже бях оговорил един оперен певец да отиде да изпее нашата първа песен. Мгм. Нашата първа сватбена песен, тя е на Карузо. А, И тя е много хубава песен. И обаче той не успя да дойде. Та аз отидах с една огромна колона пред Шейново. Да И ми пуснах. направи серената. Направих серената. Ама, вие говорите, че нямате раздяла, не е такава Физическа. негативна, а дори физическа нямате. Така ли? Никаква. Наистина? Да. Никаква. кой добър маре лучика. Да. Точно това е песента. Да. Ето Красива това е песен. интересно. Айде сега кажете, защото Кажи, на бе. времето спорихме в стария ми подкаст точно по тази тема. След 13 години вие сте нон-стоп заедно. Не се ли замисляте, не си ли умръзвате, не се ли замисляте как да избягате Значи, един от друг? Омръзваме си сигурно, но ние толкова много сме свикнали един с друг, Мгм. че Търсиме се непрекъснато. търсиме се непрекъснато. Даже сега бяхме няколко почивки, направихме с приятели. И сега искаме да си Вики направим и наша... Явор тази Да. година успяха да ни изкарат много извън зоната ни на комфорт, защото те се ожениха, както знаете. Мгм. Да. И имаха едни штури моминско и ергенско парти.
После ходихме на яхта с тях. Така, и ни откраднаха той на ергенско парти за 2 дена и аз на моминско парти за 2 дена. Това ни е малко по-такова разделено. През цялото време прекарахме на телефоните, бе, човек. През цялото време на телефоните. Искам да ви кажа, че по време на моминското парти Пепи беше в същия курорт с детето и ме чакаха да свърша, за да останем още 3 дни заедно. Идеята на това да имаш семейство, според мен, ако го направиш, е да имаш семейство. Идеята не е да се опитваш да избягаш от жена си или от мъжа си. Идеята е да имаш семейство, идеята е детето ти да има мама и тати, да има хубави общи спомени и да му дадеш един добър пример, а не да му говориш, нали, кой е добрият пример, а да му го покажеш. И мисля, че успяваме на този етап. Да, аз тогава бях в този спор, бях в позицията на това, че след 10 години, хората, които още не знаят какво означава 10 годишна връзка, да не се залъгват, че след 10 години толкова ще ми е омръзнала жена ми. И аз не, че ще търся как да ходя по почивки, без нея, такова нещо няма. Ами то по принцип, ако изпитваш такова желание да ходиш по почивки без жената или тя без мъжа си, примерно, то по-добре да не сте семейство. Идеята на семейството е съвсем различна. Ако говорим за връзка тип гаджета... Виж сега, сигурно има примери и на другото нещо. Има и на другото. Нали, но при нас това е модела, който работи. Да. И при мен беше така в старата ми връзка. На какво? Родителите ли ви са... Заедно ли са родителите ви? Не, моите родители са разделени, откак съм бил малък. Сме 4 братя. Майка ми и баща ми след развода, всеки има по още едно дете. А кой е възпитал в тебе тези семейни ценности? Значи, когато човек расте, аз, примерно да кажем, не съм пробвал наркотици никакви, което е много модерно в момента. Пък покрай мен е имало страшно много хора, които са употребявали. Човек, освен да взима негативните страни на заобикалящата го среда, той може да си направи преценка кое е добро и кое е лошо. И сам да си избере кой живот да води. Така че лошия пример също е пример. Да. Той лошия пример е много голям пример. Зависи кой го... Понякога полуки повече може да си извлечеш от лошия пример, отколкото от добрия. Такъв човек, че можеш да се пребориш с това, защото иначе гониш да повториш модела реално. Да. Абсолютно. На мен, аз бих искала наистина да дадеш малко съвет на младите мъже, които са... ти си бил на колко? На 20? На 25. На 25 години. Добре, през много мъжки глави се прокрадва това, че едва ли не няма да са задоволени с младостта си да прекарат с една жена и че те трябва да опитат всякакви варианти. Не мисля, че само мъжете го смятат това нещо. Даже доколкото все повече жените почват да живеят малко като мъжете. По принцип, това е проблем на съвремието, но... Сега ще им кажа, правете каквото искате. В крайна сметка, ако ви идва отвътре да бъдете с много жени или да бъдете с много мъже, правете каквото ви е кеф. Ако искате да бъдете с един човек и да му се дадете и той да ви се отдаде, отдайте му се. По принцип, щастието е много по-голямо, когато е споделено. Да. И тук хубаво е това да го има. Което е абсолютно вярно. Никога не може да си напълно завършен и щастлив, обикаляйки по дискотеките и прибирайки се с различни партньори всяка вечер. Всеки може да е щастлив по различен начин. Колко да те направиш щастлив това? Няма как. В смисъл, и то секса, в крайна сметка си е секса. Колкото и можеш и с един партньор да си напълно задоволен. Но можеш ли да дадеш съвет в подкаст на младите и те да те чуят твоя съвет и да кажат, добре, правете безразборен секс. Ако и се прави, ако не. По-скоро примера, който даваме, са самите двойки, защото всеки може да се филмира. Според мен даже сексът ти е по-хубав с партньор, който те познава и знае какво харесваш и какво обичаш, отколкото с някакви... В смисъл, сега ще хвана някой любовник. Примерно. Аз трябва да го уча 3-4 месеца, човек. Това е пропиляно време, човек. Това е страхотна тема също. Може да фанеш на трениран. Даже може директно да вземеш някой, да. Ама това дет работи при един човек, не работи при друг. Ради, чакай малко да те зачекна една темичка тук. Масово жените се притесняват със времето, изобщо да обясняват на мъжа какво трябва да се случи, за да могат те да изпитат удоволствие. Сега, понеже ти каза, че трябва
трябва да го учиш този въпросен любовник, за да може да... Аз така го разбрах. Сега като зададе въпроса. Че си учат дълго време, към 3 месеца или колко Един мъж може ли да подобри сексуалните си умения, като една жена го напътства и това срамно ли е, табу ли аз трябва мога да да кажа, е? че още от първата среща Не, виж сега, всеки има... Да, арогантен си. Арогантен. Затова ни изгониха от предаването. Последвайте моя подкаст, Пепкаст. Да, промокод Пепи10. Трагедия. Добре, Си мислих, че няма да се изложим на едно участие. Добре, кажи, ако не е така. Кажи, че не е така. Не бе, супер си беше обаче. аз имам такъв въпрос за първия ви секс. Ами той гледа, че се клони нагоре, надолу. Няма как да ви помогна. Моя не трябва да го помогна. Чувам ли се? Да, просто не го пипай. По-силно Да. спирам. Не, просто се селектират едни моменти, които не ти харесват, с други, които пък много ти харесват и се удължава там действието и много хубаво се получава. А как да напътстваш един мъж без той да се почувства засегнат и обиден? Не знам, според мен трябва да показваш, когато ти харесват някои неща. И да се прозяваш, когато не ти харесват други. То не е ли също? Да. То не е ли също от нас? Насърчава и хубавите неща. Точно така. От мъжа към жената също. Не казваш грозна си или дебела си или не знам си какво, а когато е готина и е хубава и е умна и направи нещо, хвалиш там. Акцентираш на нещата, които ти харесват. И ние ползваме някакви такива. Я разкажете за първата си сексуална нощ. Не, верно ли това ще ми кажа? Ти го... Аз го имам записано като въпрос, как ще обаче... говорим за такова нещо? Освен колко бързо се случи след силвката. Какво друго? Някои срещи колко? На трета, четвърта среща? На третата среща. На третата. Класика. Не се дърпала много. Верно сте класика. Ама ние сме тотална класика. Класиката е на петата. На третата, бе. На петата. В Секса и града го казва това, но... Да, в Секса и града там се ръце. Секса и града е страхотен женски сериал, описваш точно 4 архетипа и всяка една жена е с засилен по един тогава, когато е архетип. сниман първите... Ти се бъркаш. Когато си гледала първите сезони на Секса и града, интернета и социалните мрежи не бяха толкова развити. Сега няма време за 5 срещи и 6 срещи. Губи се бързо интереса. Освен това, Секса и града точно е виновен за този хедонизъм у жените. Има нещо такова, между другото, да. Това е пропаганда, се нарича. За да има силни, независими, обичащи секса жени. Разбира се, че то така или иначе върви натам. Кое върви на там? То върви благодарение на такива... Благодарение на феминистичните движения. И преди е било много по-добре. Така ли? За удоволствието на Секса и града една идея е по-нормална била. Не по-добре. Просто е било по-нормално. Защо е било според тебе, Неделче, по-нормално? Да обърнем малко подкаста. Или по-добре, били сме по-към патриархално настроения модел. Ти си патриархално настроен, нали? Аз ли? Да. Не. Защо? Аз и в предната си връзка всичко беше 50-50. 50-50. Може ли да бъде 50 на 50? Като се разпределят битовизма спрямо работата и спрямо времето, което имаш. Това мисля, че все още, че това е най-работещия модел и според мен. Какво не ти достигна? В предишната връзка ли? Да. Това, което исках да ви кажа по-рано, обаче бях спрян. Не спирайте да се карате, хора. Да. В момента, в който спирате да се карате, става страшно. Следните 3 години вече изпитвахме тотална апатия. Дори нещо да се жегнем и то нещата си отидаха към раздяла. Не е нещо свързано с тези неща. Да. Мисля, че 50 на 50 или ако един я поеме повече в едната част, другия повече в другата, ама някакво така по-равно. Крайният патриархат и обратното, според мен не са много работещи. Мисля, че всяка крайност е... Не, те може би привидно са работещи, но жената дълго време не се е чувствала добре. Ама кой да я пита? Да.
Да. Но те проблема е, че и сега не се чувстват много добре. Когато пък захвърлят любовта, Ама захвърлят... това е от женска мъжка енергия. Просто жените вече се бъркат и се опитват изцяло да избегнат това да влизат в женската си енергия и да бъдат по някакъв начин зависими. Ние сме зависими физически, защото просто нямаме капацитет да издържаме толкова колкото вие. И затова си има мъжка роля, женска роля и така. И нещата няма... Това женски свят, дето жените искат да са... Мъже. Мъже, да. Малки мъже. Аз разбирам, между другото, аз никога не съм искала да му изземам неговите функции и да се правя много можеща, на много такова. Значи, като съвременните хора са ужасно объркани по-скоро. Като се щупи вратата вкъщи, очаквам, че мъжът вкъщи ще я поправи. Светът мъжки, карате коли, които са произведени от мъже. Живеете в апартаменти, които са построени от мъже. Движите се по улици, които са построени от мъже. But it won't be nothing without a woman or a girl. Добре. Друг формат, бе, момиче, защо Фонси? Аз предлагам, много почна така. Да изберем 100 борбени жени и да ги заселим на един остров и да видим в рамките на няколко години какво биха построили. Значи ние гледахме с тебе Pleasure, като се подготвяхме за този подкаст. Я кажи сега за хормоните при жените и мъжете. О, защо аз? Къде ме вкара? Какво беше? Жените всъщност са по-предсказуеми, защото там ако емоционално им разделиш периода на когато не са в цикъл, когато са в цикъл, цикъл също има 2 етапа. Първият е по-екстремен, втория добре 3 се тая. И можеш да предвидиш настроението на жената, според настроението на жената, в кой етап е. А ние мъжете сме непредсказуеми, защото нашето настроение се води от това кой ще победи в днешния матч, дали някоя сделка ще стане или няма да стане. И ние сме тотално емоционално непредсказуеми. Дали ще запалиш барбекюто или не. Да. Това беше интересно, като по този начин погледнем, защото нали, има някакъв мит, в който жената не можеш да я разгадаеш. Да, че ние не можем да заемаме позиции, които са водещи, генерални. Аз мисля, че не могат да заемат позиции, но просто си мисля, че жените трябва да са си жени, нежни и нуждаещи се от мъжа. То дори да не са нуждаещи се, да се държат сякаш са нуждаещи, за да може мъжа да има самочувствие. Аз също го мисля това. Да, ама ние сме нуждаещи се взаимно един от друг. Много примери виждам на жени, които в момента са постигнали тая независимост, с която могат да кажат за какво ми е мъж, обаче също така го нямат този мъж до себе си. И което значи, че някъде са объркали по пътя нещата. И не съм много сигурен колко са щастливи, каквото и да ти казват. Въпреки, че няма да си го признаят, може би, но пак. Да. От друга страна, една силна жена може би трябва да иска един слаб мъж. Не знам кой би я привличал повече. 100% слабия. Ако е силна жена, ама не то, понеже говорим се за жените, обаче той мъжете малко объркват енергията вече, защото все по-често попадаме и ти виждаш, че познаваме вече доста самовлюбени мъже, такива, дето пред огледалото оправят са по 4 часа и половина. Аз не се оправям толкова време, колкото те. Аз съм имала партньор, който не ми пускаше, когато не е обезкосмен и не е ходил на кола маска, така че... Несериозно. Той от същия пол ли беше? Не е сериозно просто това нещо. Още повече търсят си жени с пари, така че ако може да повече да наблегнем на фитнесчета и на протеинчета и по-малко на работни ангажименти и объркват се нещата вече. Да, и доста често смятат, че фитнеса, че мускулите, че някакви неща съвсем повърхностни ги правят мъже. Тотално отговорността към жената, която всъщност те прави, това е едно мъжко качество в мъжката ти енергия, да ти да си отговорен и да имаш ангажимент към тази жена и тя да може да се опре на тебе. И това с мускули не става. Те масово жената трябва да бъде тествана. Ето неговия стар партньор, водещ Стратимир, обяснява как ще влезне във връзка с жена. Съответно той трябва 6 месеца да я тества, за да... Какво ще тества на тази жена? Толкова ли е безплатния пенал? Тя да му готви, да го гони тя, да го... Стратимир беше с една обица черна тук ли? Той ли беше Стратимир? Кой беше? Да, май. Да, той. Гледайте го стария подкаст. Ние напоследък обича да му прави реклама. Кога? Това е за пръв път? Да, и предния път пак тръгна в тая посока.
Давайте да спираме с тази ред пилска тема, която напоследък много ти харесва. Еволюцията си знае думата за мене, знае какво да прави, ще видим какво ще се случи просто. Трябва да поживеем. Така, давай нататък, настоящето. Добре, ние не сме минали... Пепи, кога се усеща най-голяма подкрепа от градина и обратното? За нея вече знаем. Айде да видим. Не, наистина. Като се замисли така. Човек, нали, чисто емоционално най-много има нужда от подкрепа. Аз в случая, моя тежък момент беше, когато моята баба си отиде. И това ме съсипа. Така че, може би за това по-младото поколение сега, те не възприемат, може би, бабите и дядовците си по този начин, по който нашето поколение. Аз искам да кажа само, че защото нашето поколение е по-голямата част, тези, които сме между 30 и 40 години, сме отгледани от бабите си и от дядовците си. И ги чувстваме като родители. И аз, примерно, по същия начин чувствам моята баба като майка. И според мен това е много голяма грешка на родителите ни, че до такава степен са разчитали на техните родители да ни гледат, защото ти си привързваш към баба си и дядо си като към собствени родители. И после те си отиват. Много му беше тежко, когато в един ранен етап от живота ти и ти трудно. Ми е просто по-емоционален, въпреки че не ми личи, че съм толкова така. Той маскира с чувство за хумор. Това си го помислих. И всъщност има много по-голяма дълбочина, отколкото хората си мислят. И така държи хората на повърхността, чрез хумора. Да. Това беше забелязано и сканирано. От мен. Ти, защото си интелигентна момче. Аз много мога да изпитвам емпатия към това, защото моите баба и дядо също са ме отгледали. Аз съм си живяла до 8 годишна, плътно при тях. Майка ми градеше кариера и аз се чувствам все едно имам 2 чифта родители и се ужасявам от мисълта, че... Аз се ужасявах, но когато дойде момента, той беше по-страшен от... Всичко, което си мислил. Всичко, което си представил. Да. Това беше може наистина най-тежкият момент. И Ради беше плътно до тебе. Да, разбира се. Да. Ето, мъже, и вие имате нужда от емоционална подкрепа. Неговата най-голяма подкрепа, предполагам, още със старта, това, което каза. Да. Общо взето това. И също по време на бременността, защото аз имах много тежка бременност. Още на старта отслабнах с колко? 12 кила. Някъде. Отслабнала си на старт. Тя роди по-малко килограми, отколкото забременях. Забременях на килограмите, които съм в момента. И родих с 1 килограм по-малко. Бях станала като анорексия. Общо взето изглеждах. Даже съседите ни, голяма част от съседите ни не разбраха, че съм била бременна, защото аз бях нечовешки слаба и с по-широка тениска изобщо не си личеше, че съм бременна. Имах жестоко гадене, което не може да се сравни с нищо. Повръщане жестоко. След това дойдоха киселините, когато си мислих, че ще мине това сутрешно гадене, което беше при мен непрекъснато. После дойдоха жестоки киселини. Не можех да се храня. Дори вода ми причиняваше киселини. И общо взето изкарах на извара и протеини. И въпреки това детето се роди в нормални килограми. Да, детето се роди 3 килограма. А лекарите обясняват ли? Ние тази тема сме зачеркнали тук в този подкаст. Даже съм написала 14 въпрос раждането. Не можаха да го обяснят с абсолютно нищо. Просто те следяха през цялото време плода и казваха, няма никакви проблеми с бебчето, няма какво да се притесняваш, просто така е при тебе. Ще отмина гаденето, ще отмина, ама то при мен се не отминаваше това гадене. А с пането? С пането нямах като че ли толкова големи проблеми и също не съм имала тежести и отичания, но аз нямах и качени килограми де факто. Да. Аз имах обратното, имах много сериозен спад на килограмите. Родих секцио, защото по медицински причини, тъй като беше седалищно бебето разположено, отделно имах много сериозен проблем с очите, 7 диоптера, късогледство, изтъняване на роговиците. Сериозни проблеми. Оплаши всички му бъдещи майки. Да, и просто секцио. Но пък секциото ми беше супер, хора. Не се страхувайте, като ви го кажат това като вариант, че много трудно се възстановява човек или не. Много лесно се възстанових. На следващия ден бях движение и въобще не съм спирала. Аз съм зачерквала тази тема, понеже ме
осъдиха секцио, като родиш веднъж в секцио, след това лекарите препоръчват отново да родиш секцио. Да, казват, че има след 2 опасност години. да ти се разтвори там, където е първото секцио. Да. Така са ми казвали на мен. Да. Така че ти нямаш никакви намерения сега, Да, като въпреки че си вече правите. се подложих на лазерна операция и проблемите ми с очите вече не са фактор. Изтъняването на Да. ретината не е ли факт? Не, оправиха ми го с лазера и него. Не, аз имах предвид за второто детенце, Да, защото за споменахте, второто че детенце, искате. най-вероятно пак ще съм секцио, въпреки че съм си оправила проблема с очите, защото не ми се рискува, примерно, да има някакво по-сериозно осложнение. Да. И после да трябва да правя някакви коремни пластики и някакви такива неща, защото те се получават диастази, работи, херни, по-добре, Да. на сигурно. Да. И наистина много бързо се възстанових и не ме плаши вече А, идеята. Добре, това беше страшно. Твоята бременност е била страшна. Да, има риск винаги. Те хората са го казали. Има и леки бременности, има и тежки такива. Но как се промениха вашите взаимоотношения и изобщо живота ви след появата на детенцето ви, което между другото може да ми кажете как се казва? Николета се казва нашата дъщеричка. Да. Той се оказа, много ме зарадва това, което видях от него, защото някакси моите приятелки повечето, когато им се родиха децата, живота много ги налегна, удари ги. Бащите някакси, повечето от тях, поне по мои наблюдения, не се вземат много дейност с децата. То човек, значи първия месец, който детето не спеше през нощта, той ме оставяше мен да спа, само той е ставал през нощта, аз не съм стала една вечер през нощта да храня детето, изцяло той го хранеше. Въобще, той е страхотен баща. Да. Толкова много си играе с детето, толкова много го гледа. Напоследък имам много преци от нея, че не си игра толкова. Наистина много добър Това баща. очакваш ли, че ще го правиш или ти дойде по естествен път? Значи тя да, беше много зле, като роди детето, нали, беше и слаба. И аз буквално след 2 дена започнах работа и тя си остана с детето, още не можеше да ходи и се върнах на работа и беше съвсем естествено. Аз даже като отключвах вратата да се прибирам, само отключвам вратата и тя само ми целува и вика си лягам. И тя лягаше и аз в момента, в който се прибера от работа, поемах детето. Изключително много ми помага. Помагахме си. Помагаме си. Сега малко сме си отдъхнали, защото тук малката ходи от половин година на детска. И с детката така малко живна. Да, друго си. Вече и по-голямо човече. Принцесата на татия по принцип. Да. Моя баща също много си играеше с мен. Момиченцата са слабост на бащите. Определено голяма слабост. И той много искаше момиченце. Той си мечтаеше за Аз казах на жената, която преглеждаше родина с... Как се казва това? Видеозон ли? Да. Наистина ли искаш да разкажеш това? Да, аз я питах... Да го подменят ли? Аз я питах дали е момиче или е аборт. Той пак се шегува. Обаче жената въобще не разбра, че той се шегува. Боже. Аз я питах момиче ли или е аборт. На мен... Тя вика момиче. На мен друга извратения ми хрумна. Защото аз много исках момиче просто. А защо? Има ли някаква причина? Защото момичетата много обичат бащите си по принцип. Миличкият, той недообичания, той душичката. Те са много нежни. Да, така е. Имахте ли притеснение, че когато се роди детето, обичта спрямо един към друг ще намалее? Не сме имали такива притеснения. Тя е различна обича. Ти обичаш майка си по един начин, партньора си по друг начин, детето си по друг начин. И честно казвам, ние малко хипстърски си гледаме децето. Какво значи това? Малко, да. В смисъл, детето ни яде, когато му се яде. Нашето дете не яде сутрин, обед, вечер. Яде, когато му се яде. Бъргари с картофки. Не, гледаме да яде. Гледаме да яде здравословно. Но пък същевременно и не забраняваме крайно някакви неща, защото според мен, като забраниш едно нещо, после в един момент то се връща и има злоупотреба с него. Така че в ограничени количества. Пътувахме, когато беше по-малко, нали спеше по-често, не сме се съобразявали. Примерно сега е заспала, някой приятел извън, айде да излеземе, ние я будиме и излизаме. Тя ако иска да заспива пак, не сме си
целият ни живот не се промени, а ние напаснахме нея според нашия живот. Гледахме си изцяло в движение и въобще... Значи тук идва неловкия отново въпроса. Сексуално промениха ли ви се нещата? Не изобщо. Не изобщо. Също. Това е много готино. Защо ти се променят сексуално? Защото това е масово. Това е масово. Казва, че след детето спира има секса, много жени, които много се вглъбяват в детето. Значи може да ти... И им се получава някаква фиксация, така, някаква фикс идея в детето. Всичко да се прави по най-перфектния начин за това дете. Стриктни графици, изпадат в истерия, че ако на минутата, в която трябва да яде, не е седнало да яде, значи вече отиде. Най-вероятно губят енергия за да... някакъв спад, ама той е в някакъв момент, примерно сега родила се детето, в началото се храни по 5-6 пъти, даже по 8 пъти в началото. Памперси работи, може да се чувстваш изморен, да, това е нормално. Но докато свикнеш, нали, с родителството, после не би трябвало да е. Чувал съм също така, че мъжа може да си каже това е майката на детето ми, край, не мога повече да я погледна по този начин. Чувал съм някакви такива. Не, при нас не е имало такъв момент. Как така смисъл? Жената, примерно, едва ли не тя вече не е за него сексуален обект. По-различна сексуалност иска. Примерно секса да е по-мръснишки, по-не знам си какъв, докато мъжа може би го има и това нещо. След като е... Моят човек няма такива скоро. Да. Не е толкова... Всякакви варианти има. Пепи е приличала мой човек. Потресени в чувства. Тежък шок го карах. Тежък шок, да. Добре, 13 години... наистина, аз пак ще продължа малко. Защо държиме, когато някой каже, че от 10 години или от 13 години, все едно много години? Нормалните хора, когато се съчетават в такъв брак или се вричат един в друг, те се вричат за цял живот. Вашите родители не знам дали са разведени, не са ли разведени. Моите не. Виж колко бързо изгаря всичко. Не са. Значи мисля, че е съвсем нормално. Да, ама на днешно време са променили нещата. Примерно моята стара връзка 18 годишна и аз съм срещал само 2 двойки, които казват, че са повече от мене. Да. Говоря за поне до моята възраст. Да. Иначе нашите родители, особено бабите и дядовците, те са издържали по 60 години, това е ясно. Да. Всички се впечатляват днешно време, като чуят толкова дълго. Може би трябва да се правят компромиси. Компромиси. Спрели да правите компромиси един към друг. Да, точно. Съответно, 13 годишна връзка в момента вече изглежда много. А само до преди 30 години изглеждало нищо. Тоест малко. Да. Не бе, живеем в някакво консуматорско време, в което всичко много бързо прегаря, преминава, има много неща на пазара, изкушаваш се, въртат се нещата непрекъснато. Затова си разнообразявайте живота. Пътувайте. Има и други начини да се разнообразяваш. Правете някакви неща заедно. Ние се гмуркаме, примерно, ние сме водолази, ходиме. Ушите ви как са? Добре са все още. Нямаме проблеми, Аз съм капитан, на всяка година си наемаме яхта с приятели, плаваме, правим някакви различни неща. Сега се записва примерно на курс за моторизъм. Реши, че ще става моторист. Да, обаче тук могат понеже знам какво са склонни да пишат, че хората, които правят тия неща, имат финансовата възможност да ги правят тези неща. Всеки може да пътува. Пътуванията. В България имаме тук до морето са ни 3 часа и половина. Всеки може да отдели един път в месеца средства, да опознае България. Ние сме опознали доста добре. Има много интересни хубави места, които може човек да отиде. Когато човек каже пътуване, то не задължително трябва да отиде в Бора. Да, плюс това, примерно, гмуркането, ние сме си изкарали сертификатите в България, в Созопол сме се обучавали. Също може да си го вмъкнат в... То също не беше някакво скъпо удоволствие. Значи аз също имам подкаст. Моят подкаст си го правя сам. Сам се снимам, сам си го монтирам. Аз искам да имам подкаст. И моят подкаст не е като вашия подкаст. Вие имате хубави прожектори, имате 4 камери, имате пулт, имате момчета, които седят. Значи аз също имам подкаст. Нямам като вашия подкаст, но това не ме спира да имам подкаст. Гледаме да си разнообразяваме живота с някакви такива хобита, с някакви неща, които да си добавяме някаква добавена стойност за нас и да се обучаваме на нови неща, да се развиваме по някакъв начин. Има хора, които обичат да снимат и са фотографии и снимат с апарати за по 1000 лева. Има хора, които обичат да снимат и снимат с апарати за по 15 000 лева. Така. В смисъл, това не трябва да те спира. Не трябва това, че нямаш пари да си купиш фотоапарат за 15 000 лева, не значи, че не трябва да ходиш и да търсиш момента. Да, че ти не можеш да станеш добър. Добре, не можеш да пътуваш в чужбина. Пътувай в България.
Абсолютно. Направи си, вземи си бунгала, не можеш да ходиш в скъпи хотели. Ходи на... Мога да ходиш и на палатка. Ние много обичаме и на палатка да ходим. И аз ходя на палатка често. Да. Човек обича ли, иска ли нещо да постигне, ще постигне. Има хора, които имаме шампиони в бокса, които са тренирали по разни мазета и така нататък. Които са тръгнали от нищото. Ние, примерно, една година се бяхме зарибили по изкачване на върхове. Ние обиколихме тук всички високи върхове в България, които имаше и всеки уикенд се ходеше да се изкачва. Да, знам, че е възможно. И бензина до локацията, на която тръгвате. 4-5 месеца това правихме всеки уикенд, цялото лято. Ние това, че имаме някакви възможности, ние въобще не ни интересуват парите като цяло, не са нещо, което ни дава самочувствие или някаква тежест. Ние си даваме всичките пари, се вика, за пътувания, за преживявания. Даже не е точно за пътувания, по-скоро за преживявания. Да. Примерно много по-малко пари ще дадем за дрехи, за обувки и за някакви такива чисто материални неща, телефони и нещо такова. По-скоро ще ги дадем за някакви преживявания. И ние, примерно, и подаръци такива си правиме. Той няма да ми купи нещо материално, примерно обици да ми купи за Коледа с диаманти. Беше интересно, нали, да чуя по какъв начин би посъветвал хората да се разнообразяват. Да, се... Много пътувания ли имате? Колко държави сте? 40 държави. Като някои по 2-3 пъти, други вие по сте 10. май точно колкото Тучаров и той май се хваляше с 40 държави. Преди или след детето поне малко намаляха ли? Не. Абсолютно същото. По-скоро детето ни съвпадна с ковида. И, там нямаше шанс. Там нямаше и шанс, общо взето. Така че там имахме година и половина, две, дето се беше бяхме много поспрели. яко, защото детето беше малко. Бутахме го в количка и можехме да отидем навсякъде. Докато сега е малко по-трудно. Сега голяма е за количка, а пък е малка, за да ходи до тебе. Прави дълги преходи. Тогава беше много готино, защото беше момента. Тя сме ходили лекичка да си. И е летяла, и сме ходили и в Рим, сме ходили в Дубай, сме ходили с нея. На яхта 2 пъти сме я водили с нас. По една седмица. Може ли повече? Слаба работа, ама с такова тя ще бъде същата като вас, със сигурност. Пробвахте ли, като беше малко? Това дете, нашето, то няма страх, бе, хора. То е штуро и лудо по цялата глава. По принцип, най-доброто нещо. Засилва се скача в басейна. Тя не може да плува, обаче засилва се и скача в басейна. Най-доброто нещо, което може да дадеш на едно дете, е един добър пример. И ние се стараем. И е много хубаво и безгрижно детство. Да. Но не е и презадоволено. В никакъв случай не трябва детето да е презадоволено. Не трябва да... Примерно, когато аз кажа не, дори да съм сбъркал в този момент, примерно да не е било кой знае колко важно да й кажа не, но аз не си отмятам от думата. Винаги... Примерно, казвай, няма да пиеш сок сега. Примерно не й давам сок, докато не забрави. Тя се разплака с студни и даде да изпие едно. И примерно аз съм си казал, какво по толкова, нали, айде нека пине една глътка, сега то верно, че преди лягане, айде ще... Обаче пък си държа на моето, докато забрави, после и давам. Но мислята ми, че трябва да дадеш добър пример, да нещата, които получава, да си ги заслужава. И мисля, че да влезеш в магазина, да изкупиш целия магазин, само защото имаш възможност. До този момент мисля, че ни се получава, защото примерно нашето дете не е от тия изкащите, дето ще влезе в магазина и няма си тръгнеш без да купиш някоя играчка и такова. Въобще от играчки не се интересува. Тя я интересува. И от детски не се интересува много. И от детски телевизия също не се интересува. Тя е много активна и иска да кара колело, да кара тротинетка. Да играем на криеница. Да играем на криеница, да, непрекъснато играят с баща си на криеница. На куче, аз съм куче. Много жалко, защото ми връзва една каишка и ме води на... Също така и кон. Кане курс. Да, язди го. Въобще с такива неща се забавлявам. Звучи ми, много здравословна и готина семейна обстановка и това прекрасна. Това пак искам да кажа, че много розово стана. Не сме перфектни. Никой родител не е перфектен. Не искам да заблуждаваме тук хората, че ние сме някакви супер перфектните. Всички имаме си. Аз съм примерно по-нервен, по-избухлив. Това случва ли се пред детето? Примерно ли се съобразявате? Това, че примерно това трябва да се науча аз. Случвало се няколко пъти, примерно да се развика. То даже не и на мене, а по-скоро да се развика на някаква ситуация, защото се е дусало, че нещо му се получило и така. И тя отива при него и му казва: тате, няма се кара. И в този момент на него му става супер тъпо и много е започнал да се владее и да не се ядосва така пред нея, защото тя вече си разбира. Един ден напсувах един шофьор. Си изпуснах, напсувах и тя ми вика: тате, какво стана?
Кажа към нищо, тати, нищо. Да. Вилинката. Същността не е да са перфектни хората, а да са устойчиви според Не, мен. защото много хора се опитват да се докарат, че са перфектни и затова исках да го подчертая, нали? Да. За съжаление, да. Има такива хора, особено ако им сложиш една камера и са Ма, светци. Им дадеш поле за изява. Да, и гледай какво става. Да. Ясно знам. Не. Да никой не си мисля, Аз не си то си е мисля. масово такова. Да, мазнат ли са много, значи има нещо. Да, Гнило. Да. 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 Много усмихнати ли са едни хора? Усмихнати ли са много, също има много нещо Също гнило. има нещо гнило. Да. Никой не е чак пък толкова позитивен, вечно, непрекъснато Аз и това вечно казвам, че аз щастлив. харесвам повече хората с характер даже. Дори да не ми е неприятен, поне знам, че той не ми е неприятен, ама има характер, има нещо в него, нали? Да. Те някои хора не са виновни за това, че Че са мазни. Напротив, Хората, човек които сам нямат решава. характер, обикновено не знаят кои са им достоинствата и кои са им минусите. Те обикновено не могат да виж сега, направят човек трябва да може реалистична да проявява преценка за характер. себе си. Дори в ситуация, в смисъл, не е нужно да проявяваш характер нали, на 100%, но според мен дори в ситуация, в която можеш да си губещ, пак трябва да бъдеш себе си. Трябва да си отстояваш това, което си и да си ти. В смисъл, не можеш да си лицемерен или да се опитваш да се харесваш или да казваш нещата само такива, защото са полиски. Да, ти дам една ситуация. Ето, примерно, аз много мразя губа и губа съответно на някаква игра. И ми е много гадно вътрешното. Аз трябва ли, понеже да си демонстрирам емоцията, трябва ли да креща и да кажа, ти, еди, какво си, как заради някой друг губиш? Примерно губа, да, поради някаква причина губа, дали заради себе си, дали съответния човек е измамил там нещо или така нататък. Няма значение какво е обстоятелството. Въпросът е, че в мене всичко бушува и аз не съм доволна от това. Обаче, въпреки всичко, бих отишла и бих поздравила за победата съответния човек. Ако го чувстваш. Ако човека срещу мен ме е победил на честно, не бих го поздравил. Ако, примерно, ако някой не напуска едно предаване и аз не му се кефа, примерно, не бих го аплодирал, защото ще е лицемерно от моя страна. Примерно, не бих направил нещо, което да показва друго от истинското ми отношение. Друго от истинското? Може да се прояви някаква дипломатичност, най-малкото му стиснеш ръката. Ако някой ти подаде ръката, винаги ще стисне ръката. Това е съвсем нормално. Това е чисто... Да, въпреки че... Това е въпрос на възпитание. Да, много хора бъркат това с проява на добро възпитание, с лицемер, особено по телевизията, с лицемерно отношение или просто трябва да държиш езикът за зъбите и да не си изпуснеш да кажеш много искам пак да те видя, пак да дойдеш. Може само да го изпратиш учтиво и дотам. Да. Ако повече не искаш никога да го виждаш, що да му кажеш, ай ще се видим отвънка или... Там вече идва някакъв конкретен пример ли да? Аз си представих в моето реалити, защото аз така действах. Аз даже имах един, когато изпращах Соня и Маня, почнах да говоря всичките глупости, които говорят всички, ама така с пресмешка и викам, вие сте най-силните, ще се върнете, ние ви стискаме палци и накрая им казах, нали искахте това да чуете? Това не ми харесва това нещо. Аз накрая завърших с те, го беше излъчено. И аз се изсмях накрая и казах, нали това искахте да чуете? И викам, айде, чао, ако ще се връщате, че правят същото нещо. Защото всички това правят. Това не съм аз. Това казвам. Ама не значи, че пък ще влезе и ще му кажа, отивай, защото не те харесвам, искам да загубиш. Нали? По едно време почнах това да говоря на Мани, защото тя се връщаше. В крайна сметка... При вас беше това с Мани, беше брутален дразнител, който това не може нали си бяхте приятели? Ние сме приятели, обаче завътре ми прече. Пречи ти, защото то като се проваля един човек и дърпа непрекъснато надолу всички. Аз това много път съм казал. И ти като гладуваш, и знаеш, че гладуваш примерно заради този човек, сега как няма да му се издразниш? Знаеш кое не ми харесва в Игри на волята? Сега ще кажа нещо, което сигурно може би ще подразни хората. Давай. Обаче жените много искат да се скрият зад мъжете, за да стигнат до финала. Това не мога да го разбера. В смисъл, защо трябва една жена да каже, той не е достатъчно мъж да каже, аз ще излеза, изпрати еди коя си. Ние сме жени, ние сме тако. Смисъл, всички са с равни права в тази игра. Дали са мъже или жени, нали сме равни всички. Всеки трябва да си се бори и всеки трябва да си се докара сам до финал. Защо мъжа, защото е мъж и е кавалер, трябва да каже, аз ще играя тук тая игра вместо теб,
за да можеш ти, защото си жена, да продължиш напред. Това не мога да разбера. Борят се както могат. Те са с хендикап жените. Те са в това играят предаване, малко по което мъжкото его. много дава превес над мъжете. На мъжете. Ама имай предвид, че в една чисто физическа игра, то се вижда, че колкото и добре да е подготвена жената, не можеш да се сравняваш с мъжката сила. Съгласен съм, ама аз това съотборник нямам вина, че някой продуцент или някой, който организира състезанието, не го е изчислил, така че да, обаче при Миго като женска хитрост, примерно, и игра на друго ниво. Точно така. Не, защото гледам, че и хората, които коментират отвънка, са също. Поемат това, което им се казва от телевизията, манипулацията е добра, примерно. Това е добрата манипулация. Защо можеш да манипулираш хората? Защото трябва да си продуцент да нещо, можеш. Което се казва по телевизията, ето, примерно, отиваме с теб в едно реалити предаване и аз, примерно, ще кажа че е голям интриг. Не, голям нагаждач, примерно, или нещо такова. Да. То може да не е така. Нали? То няма но ако го кажеш... Но ако го кажа или го повтарям... И си го поставиш за цел да го повтаряш то почва да става истина. Точно така. Особено ако водещия го каже или гласа зад камера. Ако ако и продукцията иска да намекне на това, тогава... И това също съм забелязал, защото когато публиката почва. Когато аз съм гледал едно време Big Brother, го имаше 24 часа, можеш да го гледаш. Да. Плащаш си абонамент. Гледал съм Big Brother 24 часа, вечерта гледам епизода, сглобен от неща, които съм гледал. Когато гласът ти говори, той те манипулира. Да, точно така. Наблягат и на някакви неща, които... Как хората не го забелязват това? Някои го забелязват, както ти доста си хора го забелязват. Ние в надкаста много често говорим, че глас зад кадъра не трябва да има. И според мен не трябва да има. Трябва да си се пуска ситуацията. Просто и вече хората да си преценят. Ситуацията, ако я изрежеш... И ние имахме ситуации, в които бяха изрязани и бяха дадени някакви неща, в които може да си извадиш грешни изводи за ситуацията. Ето за много неща е така. Ти не знаеш кой как ще го монтира. Магията на монтажа. Магията на монтажа. Добре, да се върнем на последния въпрос преди Блиц играта за вашето бъдеще. Имате ли някакви по-сериозни планове? Или? Бъдещето ни, аз така си го представям. Какви са бъдещите ни творчески планове? Кажи. Човек, за да е щастлив, той трябва да иска, но и да не искам прекалено много, защото винаги ще си нещастен. Винаги ще има някой, който ще е по-добре от теб. И в момента ние си имаме едно семейство, имаме си детенце, пътуваме, имаме някакъв бизнес, с който изкарам някакви нормални пари, да кажем, че среден стандарт на живот. Да. Искам и се да съм милионер, да имам яхта и... Защо? Не, примерно, казвам. Искам и се, нали, да карам кола за 300 хиляди, не за по-малко. Но, да, искам да кажа, че в момента си имаме абсолютно, ако се замислиш, в момента си имам абсолютно всичко, което... И нищо да не ми се промени от това, което е в момента, пак ще съм си щастлива. Винаги мога да искаш повече. Важното е да си щастлив в това, което имаш. И да не спираш да дързаш. Клише, ама факт. А какво мислите по въпроса да вадите по 900 хиляди годишно и да ги изкарчвате всичките и никога да не сте милионери? Абсолютно възможно. Абсолютно възможно. Да. Колкото повече пари имаш, толкова по-големи са ти проблемите и толкова по-застрашен ти е живота. Много хора казват, хората не си купуват щастие с пари. Обаче аз както мога да кажа, че има нещастни хора милионери, така има и много бедни хора, които също са нещастни. И мога да кажа, че има много бедни хора, които са щастливи и много бедни и богати хора, които също са щастливи. Това дали си беден или богат не те прави щастлив или нещастни. Принципно... Това зависи и от географската ширина, където се намираш. Значи, ти знаеш, ние сме пътували толкова много в Азия, там колко са бедни хората и колко са духовни, колко са истински щастливи и спокойни. Абсолютно, да, там индексите на щастие са много високи, а са много бедни. Но за България това нещо не важи. Тук пак говориме за това, че тия държави са не толкова интелигентни, населението им. Когато човек няма достатъчно капацитет, той може да бъде щастлив и с малко. В България индекса май всички пирамидата на Маслоу. И да кажем в Азия
да кажем в Азия Тук или бедни и богати всички са неща. в Африка можеш да си беден и да ходиш бос, няма проблеми. Там няма да има зима, няма да има да си плащаш. Така е, да. Няма как пирамидата, примерно на Маслоу, няма как човек да достигне между другото и до висока интелигентност и духовност, ако не са му покрити най-долу, нали, в пирамидката, точно където така. ти е храната, подслона, нали, и всичките тия физиологични нужди. Също мога да го отнеса това и до държавата ни. Значи ние искаме да сме либерални, примерно към гей двойките, но все още не може да си изхраниме населението и после искаш да не си агресивен, ама как да не са агресивни хората, като са гладни, боси и се чудат как да вържат двата края. Значи, аз първо, мисля, че хората в България трябва да се подреждат приоритетите просто. Има много хора, които са много мързеливи. В момента заради заради пропагандата, която се излъчва в момента от телевизията и от интернет, че статусът ти трябва да е с хубавата кола, с яката батка или с готината мацка и така нататък, да обикаляш по Бали нагоре-надолу. Това ги изкривява. И примерно аз в строителството преди можех да намирам много лесно хора, които да се занимават с обекти, които работя, и ми беше много лесно. Сега младите хора въобще не искат да си цапат ръцете, те искат да са инфлуенсъри, искат да си скарат прехраната да са в офис, да са на компютър. Ако може чат GTP да им разрешава всички проблеми. Да се радват те, защото той скоро ще им заде хляба на всички. Ще ми заде, ще станат всички строители. Това, което приветстват с кеф, ще им вземе хляба. Технологията е много виновна за това нещо и за света толкова бързо се развива в момента, че да просто няма как... Не, наистина всички познати, които има в сферата на частния бизнес, всички се оплакват от едно и също нещо. Няма кой да работи. Никой не иска да работи. Точно така. На всички малко са им парите, кофти са им условията и после се оплакват от безпаричие. Аз не го разбирам това нещо как се получава. Защото гледат от другите и чакат, че на тях ще им дойде заплата от 3000 лева за 4 часа на ден. Нещо от този род. Да. Хора, давайте да минаваме към Блица. Да ви подпитаме така 2-3 неща. Или 15. Да видим. Въпроса. Чакай малко, ти какво имаш сега? Аз имам той. Да и не. Да, точно така са ви. Да видим колко добре се познава. Бърка тук са. Ти дислекция имаш като мене. Ти какво нямаш, дето и аз го нямам? Аз имам много... Ти можеш ли да четеш? Мога, ама не много добре. Аз съм много зле. Да, и аз не съм много добре. Ама помниш ли? Защото аз не помня, защото ти цитираш. Гледал ли си филма? Помня, ама по-малко. И ти помниш някакви неща, които ти изнася да помня. Нещо, което ми хареса, помня. Цялата една книга помня какво се е случило основно и 3 неща максимум. Другото всичко забравям. Да. Такива, дето каза, книги за някакво и такова твое си личностно развитие, такива изобщо не чета. Извинявай тогава. Да. Не, изобщо. Аз съм фен на романите. Да са измислени. Имаш ли Съборея? Имам, да. И аз имам. Да. И съм ходил в Левкада. Добре. Що не се пуснете за Аз имам тук ми избива. Да. Се мажа дипрозан. Добре, не казвам да минем към... Да минем към това. Имате ли Съборея? Да. Добре. Кой обича повече другия? И двамата се обичат повече. Да. Аз това винаги го приемам като матч. Да, матч. Кой от двамата е по-ревнив? Добре. Той е по-ревнив. Няма ли да ни опишат малко за ревността? Това между другото... Да, това задължително. Да. Какво гледа жена ми, бе? Той прави камера. Това е ревността, и хубаво и лошо нещо. Слабост. Определено слабост. По принцип аз го считам като липса на, как да го кажа, на самочувствие, може би. И страх да не загубиш партньора си. По-скоро в твоя случай не мисля, че ти имаш липса на самочувствие, по-скоро страх да загубиш партньора си. Страх да загубиш партньора си и това е от безсилието ти ставаш ревнив. Така си говорим нещата, такива, каквито са... Така... Тя дава ли ти поводи да я ревнуваш? Никакви. Не, ние си даваме поводи. Но има такива случаи, примерно, които не зависят от
Теб ти си жена. Има знаеш някой какво седи и тя- гледа, Някой ти го седи гледаш, той вижда, нагъл, че ти го нахален. гледаш, той пак я гледа, ти пак го гледаш, Да. гледаш И и накрая ето ти ставаш. Провокирана Ще се ситуация. Да, спомням си Ради, ти историята грам ли вашата. не го ревнуваш? Аз също Е, бих ревнуване, ревнувала в Малко. някаква такава ситуация, ако има. Примерно, ето сега се сещам, може би това е единствената ситуация, за която се сещам между другото за толкова много години. В началото бяхме в едно заведение и сервитьорката се навежда на него да го пита на ухото му каква е поръчката и се подпира така на кръка за него. Това добре. нормално ли? Не. Това нормално ли? Не е нормално. Размята ли нормално я? ревнива ли съм или съм нормален човек? Това според мен е навлизане в личното Това е пространство. на Абсолютно. влизане в личното Да. пространство. Да. Примерно, тогава съм изпитала ревност. Да, Да. това за мен не е А нормално. не направи ли коментар? Това към е било преди сервитьорка. толкова време, аз не помня. Направих на него, че трябва да покаже ясно и точно, че там не се пипа. Не бараш. Не Да. пипаш. Явно, защото не е било преди толкова години. явно И не се е повторил след това. Случая Значи на добре госта съм. идва от нея, така че Да. По там принцип трябваше си- да се атакува. Наистина. Там, нали, жената Според трябваше да се мен. такова. А Според мен жената трябваше да се да, атакува от всякъде. Да, отчитам го като грешката. Да, той не е виновен. Да. В негова защита. В случая Да. наистина просто беше Обаче нагло парче до сервитьорка. ден днешен ви си вярвате толкова много, че там нямате никакви проблеми. Те са нон-стоп заедно и не се отделят и са за 13 години един път Ма са се не, отделили то- на телефона през целия ден. То си става органично, в смисъл ние не се... В смисъл сигурно някой ако го гледаш си каже, гледай тия как успят. Ама ние не се напъваме, то си ни е отвътре. Да, бе, В смисъл, когато ти ня- идва отвътре, то е добре. Сега защото има да, много да. хора, дето имат нужда да правят нещо без партньора си, имат някакви странични хобита. Вие разбирате, че нашите хобита просто са еднакви. Разбираме го това, да. Ние просто Няма сме... да Имате седнат- 2 дена пропуск само. Да. Покрай Ергенското и боминските моминското парти, да. И Ние малко по- покрай бременността. Просто да, на фитнес заедно, всичките Вече ни не изпътуването. да говориш за фитнес в момента. Срамно Много да сме говоря в зле. момента за фитнес, но кашкавалена история, ама ще стане бебо, ще влеземе във форма. Като стане детето на 18. Да. Така. Давай, аз. Кой от двамата е по-голям авантюрист? Значи от тебе все пак тръгват повечето. Той я води. Те Да. са си пак женска и мъжка енергия. Да, Тя е добре. подкрепяща, той е... Не, той е двигателя на излезе ми повечето думата. неща. в Да, интерес точно на така, истината. двигателя. Да. Кой от двамата е по-борбен? Пак те. Да, бе, вие си се Ти познавате след това доста. раждане как може така да дигнеш? Той е. Шегувам Примерно, аз съм много по-склонна да се откажа, ако Мгм. нещо тръгне да не ми се получава, Като той с не е подкаста така. ми, тя само ми каза, махай го, викам. Няма. Няма, ще го изкарам. И каткофата. Той копа Да. човек до последно ще умре там, обаче ще стане това, дето той си е решил. Много е Да. борбен, наистина. Добре. Бихте ли простили изневяра? Не! Любимия ми Твърдо отговор. не. Твърдо Това не. не. Това да. никога. Да. Това е и двамата сме си дали ясно и точно да се разбере, че това На този въпрос Ергена, когато вашето шоу беше заедно с Ергена каза да. Евгений. Супер, Евалата. Да. Значи, честито на печелище. Да, честито да печелиш. Леле, какво ще да кажа? Пред Леле, камери добре, че го не кажа. го казах. Леле. Що? Майко, няма, не. Ако обещаш, че няма да го така. Ако мислиш, че ще направим много гледания, казвай. Няма да се излагам. Да, смисъл, дори да кажем тя да ми изневери и аз да реша да й проста, за да сме заедно, това няма как да продължи, защото аз се познавам себе си. Егото ми ще ме изяжда и ще изкараме една седмица заедно и ще сме там. Дори да изкарате повечето, като няма да е Няма, същото. няма да не. стане. Да, И ти винаги Няма ще да се знаеш, че получи. не е същото. да, няма да се получи. А да. тя на тебе ти... Той на тебе. Ти на нея- Той на Не, него, никакъв тя на шанс. него. Никакъв Не, шанс. не. Аз дори да хвана преди да е станало, пак няма да. Мгм. Разбираш, и тръгнало ли е да има разговор по темата дори с някоя? Не. Край. Значи твоето его е голямо. Също ние сме егоцентрици и Да. двамата. Да. Не, в крайна сметка или сме заедно, или не сме заедно. В крайна, не сме животни. Като искаш да правиш секс с други партньори, просто приключваш, защото трябва да се подиграш. Мен ме дразнат, примерно, хора, които
изневеряват на партньорите си и всички други знаят, само те, не и те. И това някаква е ти подигравката с този човек. А и никой не ти е дължен да ти пази тайните и така нататък. А и защо всичко се отдава на его? Аз по-скоро го отчитам на по-малко любов и повече любов. Това също. Да, това също. Значи за мен този човек не ме обича истински, ако се оглежда настрани и иска... И ако ти не го ревнуваш, ако той те изневерява и ти не го ревнуваш, за мен просто не го обичаш, не е знак на его. Естествено, че като не цяло го аз мисля, че всички имат его, само че едните си го показват, другите си го прикриват. Аз не съм фан на аутизма, така че... факт. Добре. Доста жени прощават изневяра. Прощават, ама... Сцената на какво им е вътре? Какво получават? Да. Зависи какво получават. Жената по принцип мисли малко по... някаква травма остава вътре в тебе, разбираш, и после ти на такива жени, които са прощавали такова нещо, ти после не можеш да имаш с никой нормални отношения, защото това ти остава травма. И малко ги разсъждаваш така, жените, нали, мъжете са изневеряващи, ти бъркаш се. Жените достойно... Не, аз знам статистиката, но при мъжете е по-трудно достъпно, между другото, при жените е доста по-лесно достъпно. Ако при мъжете беше толкова лесно достъпно, колкото при жените, може би мъжете щяха да са доста по-висок процент. По принцип, че за една жена е много по-лесно. Да. Усмихнаш се и напоследък си се възползват явно от опциите. Добре. Кой доминира във вашата връзка? Тук имаме несъответствие. Той. Аз знам, защото е отговорил, че съм аз. Защо? Но не. Защото той си мисли, че аз го работя по женски начин. Работя. Обаче аз не го работя по женски начин. Работи си. Получава си се. Много често му обвинява, че го работя по женски начин. Какво значи женски начин? Че вада от 100 кладенеца вода, за да стане на моето пример. Това ти пише по женски значи, ли е, една жена, когато иска да стане на нейното, тя е много изобретателна. Не само изобретателна, тя и го повтаря. Или спори и така нататък. Ние мъжете не можем да сме толкова силно психически като жените и лесно да се предаваме. И аз казвам добре, само за да се свърши, за да се приключи. Това жената го има като... тя е по-слаба физически, но пък е по-силна психически. Това е крайното решение. Значи това не какво е довело до крайното решение? Става дума, че аз ако не искам нещо, няма кой да ме накара да го... Да. И затова си ти. Докато аз, като не искам нещо, ти ако кажеш, мога да се замисля. А той ако каже добре, просто е така, тебе това удовлетворява ли те? Аз казвам добре. Да. Аз не ми отказвам нищо. Аз не ми отказвам нищо. Той по принцип не ми отказва. Аз примерно... наистина, дори да се противи, първоначално не ми отказва. Не ми отказвам нищо. Тя никога не иска някакви глупости. В смисъл, ако ми каже, искам да ми купиш диамантен пръстен за 3000 лева, примерно, то не знам дали има толкова ефтини. Ама да кажем за 3000 лева. Защото толкова се интересувам. Само секунда, Мони, ще посрещнеш ли персичеса долу? Да не седи да чака, че не мога да отговоря в момента. Извиняйте. Да. Да идват, да. Добре. Не сме много в час за диамантените пръстени, очевидно. Само Оля ги покана тук. На моя подкаст. И тях ли искаш да поканиш? Аз ги кана сега, аз ще за Гоши. Добре, прекото искаш, ще не са... Не, да не се обидиш, защото... Не са при мен на работа. Не, защото ти си ги поканил, пък аз обизах. Добре, няма ги кана. Дайте да си играем. Давайте да си доиграем, да. Кой е по-романтичен? Айде, добре. Добре. В какво се изразява тази романтика? Така като ме гледаш къв съм ръб. Не изглежда много романтичен, но правя някакви готини неща, като това, примерно, да Шейново там с колонката, някакви работи. Сега не съм правил наскоро. Трябва. Замисли се. По-такива мъжкарско романтични са ми нещата, а не са да направя легло от рози и да се целуваме на Бари Лайт и някакви такива неща. И серенадата си е доста смело, между другото, и доста си романтично. Тук може би се разминаваме. Кой е по-сексуален? Аз не съм чак толкова романтичен. Аз не съм, в смисъл, както ме гледаш, нали не ти изглеждам, но правя някакви жеста, които са мъжки романтични. Направо си романтичен, мен, ако питаш. Кой е по-сексуален? Да, ние май сме писали въпрос само за Пепи. Тъй като гледам
Другата табела не се вдига. Мисля, че почти винаги отговорът е мъжа. Според мен, на кой е по-сексуален, почти винаги отговорът е мъжа. Май да. Давай натам. Кой взема не, кой флиртува повече? Ама аз тук вече... Тук никой не флиртува. Ама никой. Защо един с друг? Какво ще флиртуваме един с друг? Тя като иска да постигне нещо 100% флиртува, вдига и аз ти кажи тя. Ако това го приемаме за флиртуване. Естествено, че флирт е. Но жените спират с тези неща. Слушайте ние, каквото ви казва това. Ако го приемем това за флирт, аз... Флирт, аз я виждам. Аз гледам този въпрос към другите. Аз мисля, че кой флиртува към другите. Аз си го мисля. Не. Аз са свободен за интерпретация и една жена, що да не си флиртува и със собствения мъж. Това е забавното, си е вид игра. Да, аз се закачвам определено. Ето пак въпрос за Пепи. Кой взима финансовите решения? Добре. Давай след. Кой е по-креативен? Глупости, тя. Чай, че не го обърна. Най-накрая един заради. Всичко, което се вижда в социалните мрежи. Не се прекалявай, Като снимки, като видеа. Видеята аз ги повечето ги... Ти ги монтираш, но всичко идва от моята глава. За видеята може да спорим, но за снимките съм съгласен. Снимките, включително всичко. Кой обича повече да пътува? Не знам, тук вече спорно е, така е. Да, и двамата е еднакво. Никога ли не примерно той да иска да отиде на някаква дестинация, на тебе... Аз работя, тя ми казва, има билети за еди къде си искаш и аз казвам да. Винаги е било така. Цял живот. Много яко. Много яко. Изцяло аз планувам, организирам всичко от пътуването. Той до последния момент до летището, хора не знае къде ще отиваме, къде ще се спи, къде ще се ходи. Знам къде отиваме, не знам нищо. Отдалече от 6 месеца. Ами нали говорим за 50 на 50. Аз работя, изкарвам парите, тя решава къде ще пътуваме, организира нещата. Това се нарича 50. Смисъл... Не във всичко да се цепи. После отиваме там, тя измислила как ще се снима, аз го снимам, после го обработвам, после го качвам. Тя пише текста към снимката, примерно. В смисъл, разпределяме си нещата. Всичко си разпределяме. Кой е по-лаком? Какво значи лаком в мисъл? Да иска да яде всичко, което може и повече. Не знам. Това аз не съм. Изобщо всякакъв аспект. Добре, айде аз ще съм, защото е лаком. Как ти ядеш като разправям вече? Ядеш за 5 минути. Сядаме. Ама не съм лаком. Аз не съм започнала. И двамата сме лакоми. И двамата обичаме да си хапваме вкусни работи. Трябва да си направим такова видео. Как протича нашето хранене. Аз започвам, ти си свършил. Добре. Перси чака. Давай. Кой прави повече компромиси? Ето, сложили сме и наради на един. Кажи един. Не, всъщност компромис, който си направила. Аз мислех, че той прави повече. За дребните неща. Не, за дребни неща аз правя много компромиси. Защото той е много невротичен и сега да не се дразним за всяка ситуация. Да. И аз правя компромиси. Какво да правя? Ти се сдържаш повече, за да може той да не... Да. Да не избухне. Да съм си машкар и да съм си... Да съм си машкар. Раке обичаш ли? Не. Салата с кое? Зузу! Да, салатата. Чака Перси. Перси чака, давай. Перси чака. И кой иска повече деца? Аз. Който не ги ражда, той иска, Да. Колко деца? Две деца са абсолютно достатъчни. Сега за момче. А сега правите ли опити за момче? Само тренировки. Само тренировки. Не сте тръгнали към действие. Това беше. Много ви благодарим, че приятно. бяхте. Много ми беше приятно.